Имате ли рационални страхове и притеснения, такива, които нямат реална причина във вашия живот, такива, за които наистина не знаете откъде идват? Има си причина за тях и тя се корени назад в поколенията на вашия род. Там някъде, преди много години, вашите прадеди, баби или дядовци са преживели нещо трудно, някакъв катаклизъм, с който не са могли да се справят емоционално. И това е формирало един модел, който се предава в поколенията напред, като една емоционална травма. И вие като техен наследник, без да знаете защо, се страхувате абсолютно неразбираемо от бедност, от фалит, от това да не останете без покрив, от това да не бъдете изоставени и съответно, без да искате, привличате в своя живот обстоятелства, които да потвърждават тези ваши страхове. Родологията е една сравнително нова, но много интересна наука, която стъпва на нашия опит в миналото, на родовия опит в миналото и на база на това какво се е случило там, дава отговори какво се случва в момента и защо. Но също така дава и насоки как за в бъдеще това да бъде преодоляно. По какъв начин ние, като потомци на нашите предци, можем да постъпим по различен начин, да проживеем подобната на тях ситуация вече по съвсем различен начин и да освободим поколенията, които идват след нас, от тези негативни родови модели. Следвайте ме за още интересна информация. Аз съм Таня Кунева, родов консултант и терапевт.